Здравейте! В този кратък видео урок ще ви покажа как можете лесно и безплатно да превалутирате български лева в евро чрез системата Пейсера. Виждате в момента по моята сметка има 6 лева и 75 стотинки. За да продам българските лева и да взема равностойността в евро, трябва да избера валута и отпадащото меню обмяна на валута. В момента системата на Пейсера изисква от мен да се удостоверя, за да мога да продължа с действията, които искам да извърша. Това е един вид, още една защитна мярка срещу евентуално хакерство. Имате два метода за удостоверяване. Едното е чрез мобилното приложение на Пейсера или чрез SMS съобщение. Кликвам на тази стрелка. Обикновено аз използвам този метод на удостоверяване, но вие може да използвате този, който на вас ви е по-удобен. Избирам бутонът Изпрати и след няколко секунди би трябвало да получа код на моят телефон като SMS. Въвеждам полученият код и системата автоматично го отчита и ако той е коректен би трябвало да видя ето този екран за да превалутирам от български лева към евро, трябва да избера отметката на искам да продам. И виждате, в това празно поле аз трябва да въведа колко лева искам аз да продам. В наличност имам 6 лева и 75 стотинки, но аз може да искам да продам само 2 лева. Например, все пак аз ще превалутирам цялата сума и ще въведа 6.75 Виждате, български лева и съответно да получа от падащото меню избирам евро. Тоест, продавам 6 лева и 75 стотинки и получавам равностойността на тези пари в евро, като отдолу е изписан и курсът. След това избирам бутонът продължи. Системата ми изкарва ето този прозорец, където в няколко реда ми показва какво съм на път да направя. Ако искам действително да извърша съответната операция, натискам бутонът Потвърждение. Сега, когато дойда на бутонът Сметки и карти, преглед на сметка, виждам, че разполагаемостта ми е 3,44 евро, евро цента. Това всъщност е цялата процедура по превалутиране на български лева към евро в пейсера. Виждате, няма никакви комисионни. Всъщност това е процедурата и по превалочиране, независимо каква валута продавате и каква валута искате да купите, процесът е абсолютно идентичен. Надявам се с това видео да съм ви бил полезен. Абонирайте се за канала и споделете видеото с вашите приятели. Благодаря ви!